So as you can see, you believe this rock here represents the nuclear weapon. Because ham is not halal. Another says Birmingham has a chain of fast food restaurants called Burger King. Get it? Another says Nottingham is 98% Jedi. Hashtag Fox News Facts. And my favorite, Fox News has a higher... Psst, psst. Си, тук е Цветан и сега показвам как си правя снимки за картата на Microwars. Това са всичките парчета от едно цвете, дето за огня. Това е от А4 хартия, опаковката. И вътре имам една кутийка от коледни декорации за стабилност. И правя снимка, мърдам, мърдане, снимане, мърдане и така нататък. Виж колко е интересно. Чао. Hi, this is Z here, and I'm gonna show you how I'm taking pictures to supply my Microwars map. I simply lay these pieces of flour on this paper package. I think it's A4 paper, and this is some kind of box from Christmas decorations. And I simply snap a picture, move around, snap a picture, move around, snap, move, snap, move, snap, move, snap, move. Goodbye. Alright, guys. Тактиките от този тип могат да бъдат доста ефективни и единственият начин за справянето с тях е да бъдат разкрити на време. В самото начало на играта има цел тя да приключи бързо, преди опонентът да е получил възможността да разгърне потенциала на уменията си. Точно заради това в първите няколко минути на всеки бой, АТС геймерите се опитват по всякакъв начин да придобият възможно най-много информация за своите действия, за да няма неприятни изненади. Най-често играта приключва бързо и победата внезапно отива или в едната, или в другата посока. Обикновено атакуващата страна инвестира всичко в изненадващата атака и се загуби битката, почти невъзможно да догони развитието на опонента. Най-известните примери за Cheese са Tossy Gateway,
Barracks, Canon и Tower Rush. Голяма част от тях са доста прости за изпълнение и масата от играчи предимно влезе игри онлайн и използват арсенала си постоянно. На простената обаче тази връзка игра се счита за обидна и има негативен ефект. Използващите чиз играчи не се радват на своите си феновете, но успехите постигнати по този тарикат често са омаловажавани. Изгането обаче е важен елемент в уменията на всеки играч. Най-вече заради факта, че липсата на подобни други гейм заплахи в репертуара би го направило предсказуем за опонентите му. StarCraft Pro сцената в частност. Его нашия Каси, тук се леже и виж на колко високо е. Не да е много да снимаш, но така, че не е много чисто. Сега ли се усети, че... какво търсиш? Какво търсиш, Каси? Ами, че е сладък. Каси. Дай му цунка. Каси. Аз ще те намажа после да не си хванал бълхи отвън. На Каси? Ами виж как са такова. Не, аз или той? Той. О, него, окей. Аз съм взела такова има за намазване. Красимирча. Аз нямам бълки. Ти нямаш има те още. Не му ли бяхме слагали някаква си имунизация против такива? Намазане, ама не знам колко месеца, 2 месеца или колко издържа. Не беше ли в самия такова, самия шампуан? Не в шампуана, и там като си ходил при доктора трябва да си го намазали. Да, ама ти беше казал нещо за шампуана му. Не, шампуана се пръска с него, не, аз съм взела такова. После ще го намажем. За всеки случай. Аз съм взела една четка за против бълхи. Така? Да. Ай, че си казах. Кажи здрасти. Отвори уста. Здрасти! Отвори уста. Имате пуска и заместителите буржуи. Историческа стратегия, която носи заглавието Немесия. В нея играчите могат да изберат между 3 различни раси, над 20 различни вида кораби и 10 различни вида защитни установки, които могат да разполагат на своите 7 планети. Заедно с приятели могат да сформират съюзи и собствено си да развият своя отборна планета, която дава възможност. 16, 18, 19, 20, 22. 22 брой.